Отвънка си е супер. Да. Вътре. Аз имах някакви неща, добре да ти кажа. Сега не си ги чистил. Да, тук между пръстените. Супер е, супер е. Светна. Това се отваряше трудно. Сега е по-добре. Ти чувърка ли вътре? Еми да, опитах се да го отворя няколко пъти, той почна да се отваря. Да. Ето тук има бокуци, имаше. Ево. Супер, браво, браво.